така, приятели, вече се намирам на площад Цар Иван Асен I. Там отзад е табелката, която го огласява като такъв. Срещу мен е Царевец, има каса за билети, които ще взема след малко, за да мога да влезна вътре и да започнем същинската част на престояне. Не, че другото не беше важно, просто нещата тук са изключително много. Има страшно много църкви, има манастири, които искам да погледна също, но едва ли ще ми стигне времето за това. Припомня много набързо, че този епизод е продължение на предния 62, в който посетихме паметникът на асеневци и не само, и в който може да намерите 4 лесни стъпки за участие в играта, която реших да организирам. Може да достъпите серията от линка в описанието към клипа или този, който ще изскочи сега на екрана. Доста магазинчета за сувенири, ето се намира едно от тях точно зад мен, ето го, чакат хора. Обиколката няма да е малка, между другото, така че зареждаме се с енергия. Ударих едно пеналтинче, ударих количката малко по-рано и всичко е наред вече. Загрявам за най-важната част, която предстои точно. Площад Цар Иван Асен I се намира пред входа на крепостта Царевец. В миналото площадът е бил известен като Каябаш, което означава голямата скала, и е бил вторият по големина търговски център в Търново. На площада били разположени няколко чаршии – абаджийска, кожухарска и сарашка. Тук била покритата чаршия с златарски и манифактурни дюкяни, подобна на тази в Цареград. А между тях се издигала голяма джамия, известна като Сарашката или Каябашката джамия. През 1892 година джамията била съборена, а мястото превърнато в градина. Години по-късно на това място е построена сградата на бившият окръжен съвет. Преди да продължим нататък, напомням, че Царевец е от 100 национални туристически обекти, така че си носете книжките. И едно много бързо включване от бъдещето. На влизане забравих да поискам за брошура, за да мога все пак да разбирам какво гледам. И нещо да попитах. И там малко тъжно. Билетният център не предоставя брошура за самата крепост. Това е само като фидбек. Затова ви съветвам да ползвате серията като безплатен информационен гид. Ето билетчето. Започваме обиколката, която започва с този лъв, който точно на входа. Царевец е хълмът, който виждате на кадрите и носи името на едноименната крепост в средновековния Търновград, която е разположена зад стените, които ще преминем само след малко. Разположена е до стария град на Велико Търново и е била главната българска крепост по време на Второто българско царство от 1185 до 1396 година, като Търново е столица на царството. Именно тогава градът получава най-голямото развитие, като хълмът, на който се намира крепостта, е изцяло застроен с жилищни и административни постройки. Археологическите разкопки на Царевец започват през 1886 година от великият чешки учен Карел Шкорпил, за който сме говорили в серията за Плиска, и продължават през 1893 и 1900 година. И разбира се, както може да предположим всички, разкопките са често прекъсвани поради липсата на средства, чак до 1974 година, когато започва цялостното проучване на вътрешната крепост на Царевец. Реставрацията на крепостта започва малко по-рано през 1930 година и е завършена през 1981 година, в чест на 1300 години от създаването на българската държава. Укрепителната система на средновековната крепост Царевград Търнов е сложно устроена. Тя се състои от околовръстни стени, опасащи целия хълм и други напречни, спускащи се перпендикулярно към реката. Крепостната стена по скалния венец на Царевец е с дебелина 2,4 метра, а на някои места достига 3,6 метра и има разположени болници и кули. Открити са и крепостни стени по край реката около църквата Свети 40 мъченици, което подсказва, че най-вероятно и там е имало опасащи укрепления. Добре де, не може вече да не сте се запитали как се е влизало в крепостта. Разбира се, отговарям веднага. В крепостта на хълма Царевец е можело да се проникне през 3 входа. Главният вход, който се намира тук, е бил най-трудно достъпният от всичките. Вторият вход, наричан още Малката порта, се е намирал тук,
И третият вход, най-достъпното място на хълма, Френхисарската порта, отбранявана от бойната кула, известна като Балдуиновата кула, който се е намирал тук. Постепенно ще разгледаме и трите входа в течение на епизода. Започваме, разбира се, с главния вход, откъдето всеки един от вас ще трябва да премине, ако иска да посети крепостта. Главният вход заема най-западната част на хълма. Изграден е върху тесен скален масив от 5 метра в широчина, в който изкуствено е изсечена пропаст за създаване на допълнително охранително съоръжение. А над самата пропаст се е разполагал подвижен мост, както виждате тук на снимката. Макар и естествено трудно достъпен, входът е бил снабден с цели 5 последователни порти. Към момента виждаме две и сега ще се опитаме да разберем и как са били разположени, въпреки че не намерих много ясни изложени чертежи, които да ми помогнат да локализирам правилно тяхното разположение. Първата порта е ясна. Минаваме по моста над сечената скала, където е бил разположен и дървеният подвижен мост, запазен до 1864 година, и бойна кула над портата, част от която още личи. Възстановена е била без кулата през 1932 до 1934 година. От тук започва и моето предположение за последвалите порти. Естествено, пълно е с чужденци, което е много хубаво. Все повече виждам по такива обекти, но все пак ако пък не видиш на такъв обект чужденец, значи работа не е добре. Втората порта се е намирала на 32 метра след първата, където са установени основи на две четириъгълни кули, запазени до 1910 година. Южната кула е външна за куртината, а северната вътрешна. Това би трябвало да е някъде тук. Третата порта се намирала на 29 метра след втората, като тя е била защитавана от една правоъгълна кула южно от нея. В по-късен строителен етап е добавен допълнителен северен устой за по-добра защита. Това би трябвало да е тук. И ето тук идва моето чудене. Четвъртата порта на главният вход се е издигала на 37 метра след третата и е съществувала до 1889 година. Тя е била изградена върху основите на по-стара порта от крепостната стена от 1 до 6 век. Четвъртата порта е реставрирана през 1971 година. Според тази табела, това е третата порта, но според годината горе, което е и годината на реставрирането й, излиза, че това е четвъртата порта. И петата порта се е намирала на 25 метра от четвъртата, като тя е била изградена между малката вътрешна правоъгълна кула от юг и голямото вътрешно укрепление от север. Вътрешното укрепление се е простирало северно от пътя между четвъртата и петата порта и е било солидно защитено с дебелина на стените от 3,5 метра. По описанията мисля, че това се намирало тук. Моля тези от вас, които знаят със сигурност, да ми споделите в коментарите. Надявам се, че съм ги нацелил. Точно минавам през третата порта на главния вход, така гласеше табелата, и влизаме в самата крепост. Наистина е отбрана стратегически и е мащабна. Стигаме и до това за мен лично не много добро изпълнение на информационната карта за обекта. За да е по-проследимо, а и така е по-лесен самия обход, ще следваме ето тази линия на движение с крепостта, която виждате в момента. Така ще обходим обекти 2, 4, 9, 8, 10, 11, 12, 13 и 14. После ще ви издам и тайната, защо така го избрах. Започва с обхода, няма да ви лъжа, огромна. Картата, която разгледах преди малко, беше супер мащабна. За щастие има обозначения и започвам да ходя по точките. Преди да влезем в първото помещение, ще ви задам въпрос, над който да мислите, преди да го видим отблизо. Знаете ли какво е това, което е разположено тук? Тук що минах през главната порта, има обикаляне, така че си заредете се за вода. Може някой да го потяна барче, сега все пак не е хубаво, нали, тук разпъваме софри. Ето, това е всъщност главната порта, тук има и стълби. Да видим сега. Стъкларска работилница. Започваме с най-близкото помещение, което може да намерите след влизането в крепостта, а именно стъкларската работилница. Тя се е помещала в средновековна българска сграда с складово съоръжение, предвид 5-те порти, през които минахме. По описание, помещението било солидно защитено с дебелина на стените до 3,5 метра. Най-вероятно са съхранявали оръжия и боеприпаси предвид локацията в близост до основните отбранителни порти и кули. А на информационната табела, както на сградата, така и на стъкларската работилница е посочена датировка от 12 до 14 век. Тук ще вметна, че при археологическите разкопки на Царевец са открити повече от 400 жилищни сгради, 22 църкви и 4 манастирски комплекса. Най-значителните постройки на хълма са били Патриаршеският дворец и Царският дворец, но те са малко по-късно в серията.
Веднага след това в началото на двора има възстановка на средновековни оръдия. В случая са показани реплики на арбалет и катапулт, насочени към вътрешния вход на крепостта. Ето го и отговора на въпроса от преди малко. Точно на тях се намира пирамидата на независимостта. Тя гласи, че през 1908 година княз Фердинанд I обявява независимостта на България. Именно това честваме на 22 септември всяка година. Независимостта е обявена с манифест в църквата Свети 40 мъченици от княз Фердинанд, който се провъзгласява за цар на царство България. С този акт българската държава отхвърля политическата и финансовата си зависимост от Османската империя, наложени от големите европейски държави с Берлинския договор. Независимото царство България е признато от великите сили през пролетта на 1909 година. Не случайно това е национален празник. От тук, като отправна точка, продължаваме наляво към малката порта и после ще се върнем отгоре, като слезем по стълбите след Патриаршеският комплекс и ще обиколим надясно към Балдуиновата кула. Разбира се, вашият план може да е по-различен и да не включва всички точки от обекта. Наближаваме и вторият вход към крепостта, наречен Малката порта или Асеновата порта, намираща се на северо-западната крепостна стена. Тя очевидно беше затворена, както виждате по кадрите, и чрез нея се е осъществявала връзка между Царевец, Трапезица и Новия град, в който се намират обекти 3, 5, 6 и 7. Разбира се, само като идея, не е лошо да се помисли на това тази порта да е отворена също за посетителите на крепостта с система за достъп като тази на централния вход. А с закупения билет ще може да се влиза и излиза оттам. Това според мен би спестило и може би доста улеснило връзката с другите обекти, вместо да се придвижваме с колата напред-назад и да губим допълнително време. А обектите, които се намират в Новия град, са обект номер 3, църква Свети 40 мъченици и манастир Великата Лавра, номер 5, църква Свети Георги, номер 6, манастир при църквата Свети Петър и Павел и обект номер 7, църквата Свети Димитър. Времето не ми позволи да ги обиколя, но дрона ми даде възможност да направя поглед отгоре. Над малката порта се е издигала кула на 2 етажа, а под нея вратата е била двукрила, дървена и обкована с големи железни гвозди. Малката порта и кулата над нея са реставрирани през 1975 година. А сега ще се изкача до върха на кулата над портата, за да никна оттам. И докато го правя, ще ви разкажа за Трапезица. Трапезица е хълма срещу Царевец и е кварталът крепост на столичния Търновград, разположен северозападно от Царевец. Има две тълкования на името Трапезица. Според едни това име се свързва с думата трапеза, а според други то произхожда от трапец, тъй като формата на платото е трапецовидна, което много добре се вижда от дрона. Трапезица представлява естествена крепост, заобиколена от трите си страни от река, като главният вход на крепостта е от северната страна. Ето тук имаме факла и прозорец, през който са стреляни с този арбалет, който е тук, за максимална защита от външната страна, така че минимално да е вероятно да ги оцелят, докато вътре стрелеца е могъл да се прицели доста по-спокойно. Ето вече сме на върха на кулата. Тук има доста интересни неща, като реплики, възстановки, как се изглежда евентуално една подредба при отбраната на кулата. Доста големи прозорци, може би така мащабно като цяло. Височко е, стрелците наистина трябва да бъдат доста добри. Така, прозорци към вътрешната част на крепостта. Ето виждам долу входа се пази. Този, където се свежда долу към самата река. До тук може би дезертьорите са били обезглавявани, което всъщност е минус един човек за сражението за отбрана на крепостта, което като цяло предполагам, че не е било много рентабилно. Айде обратно, защото още ни чака доста оглеждане на неща. Непосредствено до военно-отбранителният ансамбъл е разкрита внушителна сграда с площ от 660 квадратни метра, за която се предполага, че е изградена от братята Петър и Асен преди въстанието от 1185 година. При археологическите разкопки, които продължават и днес, са разкрити части от укрепителната система на крепостта, военен комплекс и 21 църкви. Също доста внушителен брой църкви. В момента обявяват, че до вечер ще има светлино шоу. На няколко езика го казаха. Така че, потвърдена информацията, до вечер ще пробвам да го снимам.
До входа на трапезица се стига лесно с автомобил, като търсите като отправна точка ЖП спирка Трапезица. До гарата се намира долната станция на малкия лифт, който ще ви изкачи до парка музей на върха на хълма. Мисля, че може да се изкачите и пеша. След малката порта продължаваме покрай нея и имаме възможност да свием нагоре и надясно към Царския дворец, което е под обект номер 11, но ние ще продължим напред. Стигаме и до обект номер 4. Тук вляво може да видите останките на един от 4-те манастирски комплекса. Има възможност да влезете вътре и да обиколите от долната страна. А можете ли да предположите и какво друго има тук, освен това? Точно така, пълно е с църкви. Взето си втори надпис църква. А тук в дясно може да видите доста запазена църква, която е под обект номер 9. Може да я разгледате както от долната, така и от горната страна. Това да кажа, че има изключително много постройки и улички навсякъде, ето така. И обзето от едно място може да се стигне с друго, просто е така само по една уличка, отбивате вдясно и цак нагоре. Примерно. Ето, че стигаме до края на крепостта. Тук дори има нещо като леко ехо, не мога да разбера защо дори. Ето това е. Това, което виждате. Това е края на крепостта, реално. И тук като гледам по това, което виждам, най-вероятно е било църква. Сега ще го отпред всъщност пише. Но тъй като вече имам някакъв набор от познания, докато обикарям по обекти, слушам някаква църква или поне такова прилича. Лобната скала е най-заострената северна част на хълма Царевец. Скалата е силно издадена напред като нос и под нея се е оформила дълбока пропаст. Лобната скала се е считала за мястото, където са се извършвали публичните екзекуции. И според информационната табела тук е бил екзекутиран патриарх Йоаким III, обвинен в държавна измяна. Много е интересна историята, съветвам ви да я прочетете. В пределите на крепостта пред Лобната скала е имал манастир. Той е бил еднокорабен с полуцилиндричен свод и тристенна апсида, а входът му е бил от северната страна. На място зад мен са били изпълнявани всички смъртни присъди. Отзад. От западната страна до Лобната скала е имало малка порта, през която по градени камени стъпала се е слизал до храм Свети Петър и Павел и манастира около него. Тази порта се охранява от бойниците и зъбирите на околната крепостна стена. Очевидно, по информацията, която предоставих до момента и тази, която прочетохме на самата табела, тук са се извършвали екзекуции. Дали знаете кой друг много известен човек е бил хвърлен от скалата? Лека подсказка, имаме цяла кула посветена на неговото име. Според различни източници се приема, че от Лобната скала през 1205 година е бил хвърлен латинският император Балдуин Фландърски, след ослепяването му в Балдуиновата кула. Тук минаваме покрай обект номер 10, което според картата е жилище на български аристократ. Виждаме, че има и ранно византийско водохранилище и още църкви, разбира се. Поредната църква, която минавам, това, което чух, е имало 23 църкви тук. Ако правилно си спомням, защото има аудио, който върви и обяснява на хората, нали, някакви важни такива факти за откритията и цялостно. Сега предстои да влезем и в най-значителните постройки на хълма, първа от които е дворецът на българските царе. Зад мен е и главният вход към двореца. В централната част на хълма, северно от Патриаршията, е разположен дворцовият комплекс, строен от цар Иван Александър около 1360 година. Той представлява сбор от постройки, включващи тронна зала, дворцова църква и царски покои. Обграден е от вътрешна каменна стена, 3 бойни кули и 2 входа от север и от юг. Според житието на Теодосий Търновски, в този дворец се е състоял съборът против евреите, свикан от цар Иван Александър през 1360 година. Дворецът е бил защитен с крепостна стена и кули, като типичен средновековен замък. Формата му е на неправилна елипса с размери 114 метра на 66 метра, а общата площ е около 5000 квадратни метра. Главният вход е бил от север и е бил защитен с 3 кули, а пред него се намира обширен площад. Помещенията от двореца били разположени покрай стените, а в средата се оформял обширен двор. В западната част, близо до северния вход, се намирали 2 представителни помещения, свързани с обща фасада. Това били тронната зала и приемните помещения, украсени с мрамор и стенопис. Царските покои се намирали на източната стена между северния и южния вход. Долните етажи представлявали изби и вероятно тъмници. В тях се е слизало по стълби от горните етажи.
До южната крепостна стена се е издигала друга постройка, която била трапезарията на двореца, а в западната й част била кухнята с 3 тухлени пещи. В североизточната част на двора се е намирало водохранилището. Съществува и система от канали за отпадъчни и дъждовни води. В източната част на двора се намирала дворцовата църква Света Параскева, която била кръстокуполна. Излизаме от южният вход на двореца, където се е разполагала стражата между северният и южният дворец, и се запътваме към най-високата точка от хълма, където се намира именно Патриаршеската църква, която е под обект номер 12. Българската патриаршия е вторият голям архитектурен комплекс на Царевец и заема площ от около 3 декара. При разкопките от 1960 до 1965 година се е установило, че патриаршията, също както и царският дворец, била самостоятелна крепост, във вид на неправилен многоъгълник, ограден с крепостни стени, порти и кули. Както се вижда от дрона, така и по реконструкцията е имало 2 бойни кули и една надстройка, пазеща входа. Той се намира от западната страна, подсилен с 2 последователни врати и разположена кула над него. От юг и от север се издигали 2 бойни кули. Също там долепени до крепостната стена се издигали жилищните, стопанските и служебните помещения, които личат и отгоре. В централната част на комплекса, на най-високото място на хълма, се извисявала Патриаршеската църква, Възнесение Господне. Тя е построена върху основите на ранохристиянска църква, датираща от края на 5 и началото на 6 век, представляваща трикоробна базилика с една апсида, и през 14 век е извършено разширение и преустройството й в кръстокуполна триапсидна църква с 2 притвора. До южната стена на Патриаршеската църква са открити 3 помещения, средното от които е кулата звънарница, което е било изключително рядко срещано явление в църковната архитектура на Балканите. Това е високата кула, която се издига до Патриаршеската църква, която от своя страна е била богато украсена отвътре и отвън. Но преди да се качим горе за панорамен поглед, ще надникнем в Патриаршеската църква Възнесение Господне. Понеже Патриаршеската църква е пълна реконструкция, тя не е била стенописана по църковния канон. Църквата представлява храм-паметник, в който чрез мащабни фигурни композиции художниците проследяват възхода на политическото и културно развитие на средновековната българска държава. Ето това зад мен е Патриаршеската църква. Тук що бях вътре. Позволено е снимането по табелите, които видях и надписите, така че никакъв проблем. Запътваме се и към панорамата. И сега се качвам горе на кулата за панорамна гледка, която според мен супер много ще заслужава. Вижте, че има някакъв асансьор, сега ще видя с асансьор. Естествено, супер пълно беше с чужденци и едва чувах собствените си мисли. Това е Патриаршеската църква, горе най-високата точка, която може да стигнете. С асансьор плаща се по 3 лева на човек и няма особено много, ако може да видите горе, но открива добра панорама. Между другото, няма много място горе и човека, който ви качва с асансьора, гледа да го съобрази, така че да не е прекалено пренаселено и да не може да се разминете. Търпение, моля, остават последните 2 точки от картата, които трябва да обиколим, а това са именно Френхисарската порта и Балдуиновата кула. Намират се едно от друго, така че няма да отнеме много време. Третият вход или Френхисарската порта се намирал северно от югоизточната бойна кула. Тя служила за връзка с квартала на франките, към който водил широк 2,5 метров път, запазен до 1910 година. Това било и най-достъпното място на хълма, затова там се издигала бойната кула, охраняваща Френхисарската порта и голямото водохранилище до река Янтра. И продължавайки с вървенето към последните 2 точки, какво може да видим тук? Стълби, стълби, стълби и пак стълби. Хубаво е да имате предвид, че има доста какво да се качите, доста какво да слезете, така че си ги разбивате на малки почивчици, така че да може да се потопите в атмосферата и да огледате наоколо. Има пейчици сравнително често на такива по-интересни места и не навсякъде има точно парапети, но на повечето места мога да кажа, че има парапети. Май не оцелих момента, в който да говоря, но предполагам, чухте каквото беше необходимо. Запътвайки се натам и слизайки отгоре, както споменах в началото на серията, сега е момента, в който ще ви задам тайната, защо направихме така маршрута. Може би маршрутът ми беше сравнително правилен, защото е по-добре да слизате стълбите, отколкото да ги качвате. Не, че пак няма някакви неща за качване нагоре,
но не е точно така, както виждате зад мен стълбите и така чак до Патриаршеската църква. Така че по-добре се получи. Между другото, чай сега да ви кажа. Секунда. Ето това е една огромна камбана. Тя ще ви служи за ориентир за Балдуиновата кула. Тя се намира реално в момента, в който влезете през централния вход, в дясно. Тоест, аз тръгнах да правя обиколката си отляво, заобиколих, качих се до църквата горе, качих се, направихме панорамната гледка и сега отивам да видя Балдуиновата кула, която е в дясно. Това остана само дясната част. А от дясната част се вижда и един мини макет на България, който смятам да посетя. Изглежда доста интересно и нямам търпение, честно казвам, да го видя. Предполагам, че са обозначени ключови места в България. Така че сега ще ви поема там. Поредната църква. Тая е доста голяма поне. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правя и оценявате труда, който съм вложил, както и проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите като харесате и се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. А споделяйки с повече хора, подкрепяте идеята ми да поверя цяла България на едно място. Така помагате изключително много, за което сърдечно благодаря. Скритата дума в днешният епизод е хаштаг Царевец. Ако имате снимки и видеа, които искате да споделите, може да го направите в една от най-големите български фейсбук групи Красиви места от България, линк за която ще намерите в описанието. Нека да разпространим заедно красотите на България. Ето че стигаме и до кулата, охранявала Френхисарската порта, която е свързана с името на латинският император Балдуин, пленен в битката при Одрин през 1205 година от цар Калоян. Ето че най-накрая стигаме и до Балдуиновата кула, както може да видим на таблото зад мен, а точно отгоре, там горе зад мен, зад дърветата, е Патриаршеската църква, от която идваме. След като сме обиколили цялата крепост, вече малко идва тегавичко. И това реално е последната спирка, която ще направим в крепостта. И после към макетчната. Точно заради това е известна като Балдуиновата кула, която е реставрирана през 1933 година, по подобие на запазената средновековна кула от крепостта Червен, която се намира близо до Русе. А това, което виждате, е мини България, която посещавам след Царевец, но я оставих за следващия епизод, понеже тази серия стана доста голяма. А там си има още не малко обикаляне. Вече и от върха на Балдуиновата кула, а там зад мен е Патриаршеската църква, която бяхме. Ето че сега си виждам макетите, които сега ще отидем да посетим. Ето ги, които изглеждат много интересни. Честно казано, нямам търпение да ги видя. Сега обратно, по стълбите, доста интересни гапове има тук на страна между парапетите и тухлите, така че трябва да си внимаваме. И така, внимание! Бонус за останалите до тук. Преди да завърша серията, искам да ви напомня, че все пак успях да снимам вечерното представление Звук и светлина и според мен се получи много красиво. Така че не бързайте да ударите хикса на серията, а останете и вижте, особено тези от вас, които не са били никога. Няма да е много, а само ще загатна, за да ви подтикна да го посетите на живо. Ще го оставя след финалните реплики, които започват сега. И така, приятели, казвам ви чао от това толкова емблематично място за България. Според мен всеки българин трябва да го посети поне веднъж. Останах изключително доволен. Надявам се и вие да сте останали доволни от това, което ви показах и информацията, която ви предоставих за мястото. Времето беше изключително благосклонно към мен. На фона на предшестващите дни, с дъждове, бури и така нататък. Много съм доволен и се надявам и вие сте останали доволни. Ако това е така, like, share, subscribe.